О, боже, у тебя ти защита на штаро. Yes. First blood. Аз винаги пащам first blood. Един умря. Аз слагам хилър. О, браво. Това ще е доста полезно. Втори умря. Падай на дришка. Умрях. Ой, те имат фара обаче. Над тебе фара. Ой, бой. Ти за електронната цигара какво е такова? Как те ще използваш? Никотинова, PG ако не се лъжи. Аз съм някаква на Innovation, не знам. А, не знам на каква марка, иначе... Пасно, не ги разбирам малко. Е, аре бе, умри бе, брат. А, умри бе. А, така. Ма си прави едно фено с духа шмърц. Не, Макрито падна отгоре. Фанал. Много съм добър, бе. Топа, къде бе? Бийте този, бе. Най-обичам бе тия. Кой? Топа. Аре, на малко е дуфиш мърца, е та при базата, бе! А, виж го Бастиан, каква е курва, къде е застанал, брато. Застанал си е в базата, да не мога да го убиваме оттам. Не, за момента да не урочасвам нещата, ама сме много добре. Да, между другото, доста ги удържаме. Гаш как точно те се движат, докато го казваме това. Да. Йо, и умираме 4 човека от нещи. Как бе, его? Бастиан ме убил тяхната база. Как ще играеш? Абе, как ще играеш на атака Бастиан, бе? Ти пиян ли си, бе, бат? Опа, някакво играе Ханзо. Малко така се получиха работи. Да, на едно кръв. Фанако, Рейнхарда си отиде. Време беше. Подуфешмърт, стой там. Айде! Фанако ли обаче? Бастиан е нагъл. Айде! Смешки... 4 минути трябва да ги държиме тук, бат. Това е никакъв шанс просто. Не бе, имаме. С кой бехме, кога ги държахме 6 минути тук? С мене, бат. Тук само със Уинстън мога да ги държа 6 минути, бат. Имаш и други опции. Ама те имат Рейнхард постоянно и Уинстън даже с теб, са бати и дефенса, бат. Ах, леле, много умра за това стъмна макрито, брат. Не само го гледаш как умираш. Дай му. Трябва да се разпава. Ай, кажи кога го пускаш да пусне да правим комбо. Един-двама за нашата база. Давай, бързо, ради. Не отивам, айде, пускай. Комбо-ломбо, брат. Не се звал от трима човека. И само дето пак ни убиха. Да. За какво го направих, не знаеш? То Soldier има 13 плеер кимстри, брат, не смята. Не, аз си да бич. Айде. То с маймон като горе... има някакъв... Горе си отиде. Да, за устрахто. Горе. Когато съм бъстен... Фак. Сега сме някакво концентрирани всичките, брат, не си. Трябва да им го върне, бе. Върни това. О, да! Копи! Шипто харамбото. Аре, бе, копиш. Не ще сам, ама, не че да сам. Фани го. Оле. Аре, умри, бе, моля те! Майки чеба!
Ааа, фарата на малко. Браво, браво, круг. О, това как го избегна, обаче. Бат, ти го размазал, бе? Естествено. Какво очакваш игра с Soldier, бе? Heroes never die. Ме ме разпълнах. От нашите хилтна. Чао, чао. Прекалено много фрейм дроп, бат. Ето с тия ракетки. Харамби отзад. Мале, бати процент. Team kill! 6 човека убихме, момчета. И снахме ви, давай. Ама те се върнащат и са 6. О, не! Много лошо. Пъмнаха на екстра. И мене, да. Ама те за проблем път на тази копия. Това нещо тагни. Убихме. Ида. Той какво се пази от мене, аз такъв гледам си зад него, сеща се да го бейтна, да си обърнеш щита към мене. Аз ще му влезе в гръб на този жокара. Абе, не бе, трябва си до това бе, брат, до пейло. Споко бе. Не знах на мейли, ама Боби и стилна. Ние си имаме човек до това. Вас. Е, да. Нали като биеме танка, по-лето ще ги пушнем след. Поне така мисля. О, дуфен шмърц, брат. Да. Това ще им скочи, аз имам. Аре бе, момчета! Аре бе, момчета! Бийте се! На другите ниво. Аре бе! Направихме ги, бе! Е, не! Това е екстра! Найс. Даже и Магрито мога го фана. Айде, чао, Магри. Мога ги бием, бе. Пусах си това, дет не хилва мене, срещи се. И Харамби не мога ме бием, макар че ме закръщи. А хилърът ми си отиде. Оле, I've got you in my sights. Websites. Оле. Аз скрипна. Айде, бомбичката. Бомбичката. Аре, учито. Аре, бе. Мом. Аре. Аре, бе. Фак. Аре, биеме. Аре, на 3 метра, аре. Спърхо не ручаствие, бе, врата, аз цял казвам. Верно, не трябваше да го казвам. Споко, рад, аз съм фанал 1500 от CSGO Fast Team си. Добре, после какво загуби? После какво? После скъмнах е те, така че не такой. Е, само едно нещо. Штрак. Аре. Браумче! Браумче! Оооо! Ние ги наебахме, бе, Ради! Айде! Е, това трябва да е play of the game-а накрая, това беше епично, бат. Надявам се, че го стигнем. Твой ще, някакъв. Ей, ле. Мойчето. Колко ги избива всичките? И Ради ми хилт нами, и въобще всички ги избихме. С кво правят? Нека да се разходим. Гей са. О, 28 елиминейшън, аз съм най-лудия. Айде, епик. Това е положението. И даже и за вас гласувах, Ски. От други отбор ти дадаха. Да, от други отбор. О, леле. Най-лудия, най-готния. Промоут е. Ска, фанатик фейс. Как ми е луто, а? Като са близко ги стънваш, трябва да са близко до тебе, пускаш го и ги е беше за общо. Те, че то генчето минава през теб. Браво, фанал. Ей. Зад мен е рипъра, бро. Спокова. Още зад мен. Фанал. Operating at maximum efficiency. Трябва ми спешен хил. Не е хилър, защо не е хилър? Но, ето го мочето, бе. Дестройд, бе, фак. Не, аз съм е. Мишо, ти много ги удържам, бе. Ти имате една минута, бе. Ай, забрих да игра с това, бе. Ако ги задържиме, как ще трябва... Никакъв шанс. Шит. Как никакъв шанс, виж кой ги прави.
Е, добре, хубаво, явно е, никакъв шанс. Някой няма ли там, бе? Е, бях само аз, брато. Фак. Ма та, ако не беше съживила то техния, шах да ги, да ги задържа между. Ама спокойно, доста си ги задържах още на количката, между другото, което е доста. Те имат още много да извърват. Но ние ще се разбрахме за участването. Давай, да. Защото... То се рипър е горе, рипър е горе на замъка. Raptora Systems online. Фатко. Добре. То нещо направи се от още? То още, кой си пуснал от крокът, ти ли си го пусна? Да, нищо направи. А руби го понесе. Back into the fray. Боже... Абе, харам, не мога игра, бе. Ах, фак! О, фанах ги споко, брато. Със занято почва. Оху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 х
Да. Няма да отложим, смешно. О, между другото, това ще е добро. Елате да ви хюна, мой момченце. Аре, мой чин. О, са тръбя ми хил. О, фак. Може да съм на супер малко кръв, обаче бие бати страшен демидж. Некога фана бастин на тос с другия шот. Хилвам, хилвам. Мир вам. Фани го, бой. Фана го. Това е положението, бъд. И то солджер бой. Айде. Аз ще ми върна назад малко. Е, тук между другото стабиларка в момента. Не! Бега от Генджито, че е много сме. Аз го бих. Че, да, не. В момента е много. В момента е много. Аре, момчета. Това беше бати сейва, брат. Това да го напрех беше много яко. Тоя стън беше много жалък обаче. Защото... Ма защото това е това. Той не ви стъна, защото аз се лутнах, брат. Мога да ви благодарите. Ай, те имат лутнах. Мерси много от с. Собич казах. Оф, то сме прави на нищо, бе. Оле-ле. Уиста на къде спочи. Мама контрата на... То се печаят. Оооо, чао. Аз паднах от мапа. Как така, бе? Тук няма къде да паднеш въобще. Аз не знам, бе. Исках да хил на некои и го гонех, брате, през стената. Тъмън му послах това да се хилва и умрех. Ние ги бихме май мъж. Чакай бе. Стига, бе, брат. Е, брато, колко голяма врата ще направя да разстига? Ами, може да се направи колкото се ти шоги. Там, ако не ги нема. Освен ако не направиш това. Може да имаш 20 минути овертайм, ако искаш. Да бе, можеш, ама колко ли време они да ни задържат се? Не знам, че не. Не много. Мале, брат, много съм лош. О, я спаднах от мапа! Да, видя ли? Нали? Нямах... Бате, възможно е от това. Не знаех. Ай, виме кой е пил. Аз тома дойдох с Ханзоват. Скачам, братле, и се чуда защо падам толкова много време, нали? Охо, кой е MVP? Сега, бе. Трета игра подред ли, бе? Аз отказвам от тази игра, бе. Аз ги правил уцам. Това не беше най-якия момент в играта, макар е. Тук уби... Не, още и Мърсито след това му убих и... Да, още ги... Да, убих си.